Отново обаче топката е в наказателното поле. Възможност за Фернандес е вдигнат. Митев, вратаря Ковачев и Шериф Усман влизат в игра на мястото на Чуканов, на Христов и Йорданов. Сега възможност за изстрел. Агресивна игра от футболистите на Добруджа. Възможност сега за нападение. Стефан Митев ще може да напредне по левия фланг. Навлиза в наказателното поле. Затвори си ъгъл да стреля Стефан Митев, но все пак отправи изстрел, спасяване. На терена играе ганаецът в състава на Добруджа. Сега нападение за етър. Изстрел с глава на Мартин Тошев. По-опасно създадено от болярите. Сега обаче опасно нападение. Коло Станев през десния фланг. Остро подаване, което прави футболната атмосфера далеч по-близо до това, което искаме да виждаме. А сега Добруджа може да излезе напред. Освобождаване от топката с едно докосване. Сега Фернандес с паз в наказателното поле. Напрежението е на лице. Изстрел, който обаче преминава над, който е записал едно равенство, една победа и две загуби. Сега обаче Мартин Тошев с възможност да развали добрата игра и представянето на Добруджа. Мартин Моран не успя. Футболистът, който получава най-големи критики в състава на тима. Грешка. Възможност за Мартин Моран, който стреля страхотна намеса с крак. Многото усилия, които хвърлиха футболистите на Стефан Славов, да видим какво ще се случи до края. Евгений Илиев с топката в крака. Преодолява Цанков, центрира, изстрел с глава, топката минава опасно близо до страничния стълб.